Здравейте и добре дошли в моя канал. В днешното видео ще снимаме пети епизод от поредицата на Minecraft Survival Mode, като в този епизод ще върнем нещата на Ивайло, които в миналия той умря и загуби, и ще започнем неговата ферма главно за тикви. Така, аз викам да тръгваме и тримата да се подготвили. Кучета. Кучетата ще дойдат с нас, мисля. Ще е добра идея да дойдат. О, да. Те идват, Да. те идват. Моето идва. И моето ма Нека идва. си не знам. Моето няма да рискувам. Много си нахален вече. Ударя кучето на Иван после. Ами, Да, без да си искам. Ай. Стига, скара. Ами да, без да си искам. Ако Опе, още веднъж ме удари кучето, това тук е пещерата в края на мината, в която трябва да точим, тъй като мисля, че ще спомняли доста така. Как ти си първи, бе? Ивайло влиза, Криши влиза. кой е той първи? Ивайло е първи, той вече влезе. Къде си отидел, бе, Ивайло? Каква е тази пещера? Ти какво си намерил? О, какво е това? Нищо не е останало. Еми, той е сгорен. Едстоун! Пана. Тия кристали! А, да! Паднах в лавата. Много хубаво. Пак ли умрява? Ама ми няма нещата. На мен ми няма нещата. Ивайло 2083 се опита да плува в лавата. Ивайло, защо плуваш в лавата? Камък. Давайте ми камък. И не ми се обяснявайте. Значи, аз първо взимам редстоун. Аз нямам камък, за да си направя това. Аз го виждам това или всички. Кое? Там има спаунер, май. Къде има спаунер? Не, нещо светкаше. Сега не светка вече. Не знам какво си видял. Не! Майко! Аз съм най-големия късметлия на целия свят! Какво? Кучето ми ме бутна и оцелих богща вода! Ето и аз паднах. Майко! Това го имам на запис, да знам как се назва. Папая, моля се да. Да, може. Да, може С да. друго нямам. Ама всичко ми е изгоряло. Разбрахме. Ти нямаш айтеми. Айрон. Трябва ми айрон. Той имаш айрон. Аз нямам. Така, Никъде няма. Аз търсих цел. трябва да таковаме само тия голямите. Кристалче! Развиваме. Ние може да се направим телескоп, ако го има в Да, играта. точно. Има го. Това е най-новата версия. А чувам зомби. Ама не троши... добре, тия да. Тия най-голямите. Те, които са на блокче, защото други няма. Кристалите. Да. Това за първи път го намирам в игра и то на видео. Аз съм го намирал. Кой не го е намирал? Аз. Мале, какви звуци се чуват. Аз Да, идвам. Ние свириме музика. Чакайте ме, бе. Ние свириме музика. Да. Чакате ли? Не бе, още Христи ме оплаши. Ама това тук става лава много опасно. Не бе, аз не знаех. Тая музичка. Как оцелих блокчето, което не е лавата. Това беше някакъв... Аз си викам, сега горя, това е края. Кришия, ние ще вземем ще или аз ще взема на стак и ще спирам. Аз имам стак такива, няма ми трябва повече. Аз имам 38. Нема да свирате без мене музика, ей. Да. Тън. И аз вече свирам музика. Между...
този камък може ли не е полезен, защото според мен ще строи много хубаво. Ние можем да го развържаме този камък, като не знаете. Еми не, ти си по фермите. Ама... Можем, ама нямаме такъв енчант. Да го вземем за развърждане. 62 и 3. А да, това ни трябва да си И офтършна четири, кирка. Аз съм готов. Аз имам стаки 40, добре. Ама имам въпрос, как се връщаме? На къде сме? Не знам. Първо вие минавайте, да не ме бутне. Я ти минава, я стига си се правил. Ние от тук дойдохме нагоре. Злато! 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 Елате да паднете при мен, бе! Паднете при мен! Падни при мен! Злато има там! Виж го! Ендърмени! Не, ендърмени! Къде си ти, бе? Какви ендърмени? Там, злато, Криси е там. Ама трябва да... Криси, запуши лавата! Искам само на нещо. Запуши лавата. Запуши я, мурец. Тя пресява много. Вярвам в теб. Нещо, ама... И чакайте да не се бутаме. Да не се бутаме! Ивайло, мръдни се или ще удариш, ще не страшно. А ние откъде сме? Да, нагоре. Аз знам пътя, да. Ама стига. Запуши ли я? Аз Да. ще падна. Не. Сега само трябва да стигнем златото. То къде? Е, там е. Виж я булкчета. Той има още да. лава обаче. Не, еми, който иска да рискува да ходи. Който не си ама ходи. не- Който иска да се пуска водата е готово. Ами някой не представа да ме бута. И мене, ама кучето. Елате бързо, аре да си ходим. Че там има лава и малко опасничко. Малко. Ние от къде духме? От там, отгоре. Няма жалост да имам неща. Не сме от тук, май. От тук сме, от тук сме. От тук сме, още ще се плаши. Лека, ма. Скачайте! Скачайте всички. Добре. Ама кой ме бута само? Абе Не тия знам. кучета... За какво ви казах, че има кучета? Еми, Я аз мисля, че има толкова опасно. И затова взех моето. Майко, имаме кристали, трябва да изправи телескопи да си направим. Добре. Имам Първата ни мисия завърши малко неуспешно, тъй като айтемите на Ивайло ги няма. Но втората мисия да направим фермата на Ивайло все още... Всъщност, Ивайло, семената от тикви в теб ли бяха? Да. И ти ги нямаш вече, така ли? Нямам ги. Трябва да отидем пак за тикви. Някой да намери някакви си тикви. Има и друг начин да чупим храсти и да ни даде пшеница. Да. Ама пшеница, аз исках такова за тикви. За тиквени плодове. Пак пшеницата хляб. Имам тикви! Имам 3 тикви! В честа! Браво, ти имаш голям късмет. Ох, улекна. Айде, лягайте. Ивайло се спаси. И Вал 2083 се опита да плува в лавата. Млъкни! Заплуваш ти в лавата. Това ще го помня. Така. Ето като е мотиката. Даже аз имаш и дърт. Аз тук ти оставям дърт, искам да видим на крафтинга как ще направим такова телескоп. Така около водата ще бъде. Защото ме мързи да взимам вода, а и нямам кофа. Някой ако иска да сподели кофа, ще е много хубаво. За жалост не. За тебе е много ясно. Аз с тебе няма да искам, от някой друг ще искам. Аз нямам. Ивайло... И не знам си това. Падна в лавата. Аз нямам кофа, дори не съм си правил. Браво, господин. Да, бе, да. Да, не съм. Да. Ти верония си.
Да, бе, не съм. Она кофа, къде правих портала на Ивайло беше. Ама то аз не Ти разбирам. такова спомена ли? Аз поне не виждам как може да си го направим това. То. А някой има ли? Такова плажение. Аз не. Ами, жените беха пак в мен. Да ти веднъж ще изгоря. Сега ще ми... Какво ще правиш ти? Аз като видя някой до моята фермичка се стрескам. Малко ще поседа пшеница. Пшеница, Аз тази кирка пшеница. искам да я изхъба. Добре, изхъбих я. Тая брадва също трябва да изхъбя, така че... Имах толкова много спомени с нея. Като даже и не я ползвах. Тук има кол. Още едно блокче? Добре, супер. Добре, аз ще събирам ценица, да. Сега главната ни цел, тъй като провалих, тъй като вече Ивайло няма неща, които бяха много ценни. Главната ни цел е да вземем пшеница, за да направим това. Даже имах так пшеница, такова. Можем да развъдим кокошки. Това ще е другата ферма в другия епизод. Кой? 6 или 7? Не знам вече. 6 е другия епизод. И в седми, в някой друг епизод ще направим и ферма за животни, което ще ни е много полезно за храната. Даже вече имам спомена за животните. Да, с две думи Ивайло ще ни осигурява храна. Да. Ще осигурявам, само че... Ама стига си взимал, бе. Ама аз ги взимам, за да ги заслужа. Така са. А не, къде сме? Аз помня поне пътя. Къде? На къде сме, Ивайло? Насама. Да, там къде си. Виждам, не ми такчето. Там ще ги засадим. Ще от тук да щупи дървото. Да питам. Добре, това е от мен. Пречеше. Някой има ли кокале? Имам ли кокали? Не. Кристи? Тогава пясък ще ни потрябва за стъкла. Ако се сетим да правим къща. Аз имам пясък. Там. Ма чакай, къща ли? Аз мога да направя сега една малка къщичка. Няма да само да е за теб. Тиквите, добре. Всеки си прави къща сам, между другото. Аз имам идея от какво си направя къща. Ами аз от Гъбълстоун. Аз може би от тези кристали ще е готина. Може би от дърт. От дърт е най-хубава. Опа. Моята къща е малко интересна, тя ще е тук. Ще е интересничка. Белено дърво ще бъде. Също. А не, бе. Аз по принцип не съм с белено. За мен една къща... Да, съм мислихвам. За мен най-важното е къщата реално да е голяма и да изглежда готино отвън, което е така по... Ивайло, моята къща ще е малко за твоята ферма, нали? Къщичка. Какво? Ще да си правя къща. И ти ли си правиш? И така, вече сме с почти готова къща. Като мисля да направим тук с кристали отгоре, което ще е наистина интересничко. Някой да си разкара кучето, че ми пречи. Ако е моето, не е мой проблем. Това на Ивайло.
бездомно куче. Моето ще има едно такова. Некой, ако има кости, да го опитами. Аз ще го убия. Не го убивай, че аз накрая тебе ще убия. Та. Пречи ми Добре, да. сега би трябвало, мисля, че и трима си правим Добре, къща. убивай го, айде. Да видим. Изгледа. 1, 2, 3, 1, 2, 3, симетрично е. Типа симетричност. Аз. Еми, важно. Та симетрия, аз не я гледам. Абе. Добре. За мен е важно да е симетрично. Така имам 56 за мен. такова. Обаче сега аз искам пода да го направя от някакъв друг материал, който... Опа, мислиха. От някакъв друг материал, което ако стане ще е много хубаво. Сега ще пробвам. Опа, чакай, хапна малко. Това actually работи. Някой има ли такова? Някой има ли копър? Трябва да ми всичкия копър, който имате. Копа. Дай, Ами, трябва ми. Имах. 45 имам. Дай го. Ти го дадох, тук да го дадох. Ивайло, ти сега имаш ли? Не. Ясно, че нямам. Еми, то това май няма ми стигне до никъде, това, което ми дадохте. Това, което ще ми даде, ще ми стигне за... 5 такива. Значи, общо с 6 такива, какво мога да направя? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, може би ще го направя. Ивайло? Не, нищо. Какво е? Нищо. Не ми пречи къщата му. Ама аз ще я удължа после. Ти какво си мислиш? Ама не до моята къща. Нема. Моята си е много хубава. Моята си е хубавка. Много си е хубавка. Моята ще е мъничка. Моята ще е... Да, и моята ще е сравнително малка. Неговата ще е най-малка. Да, мене ми трябва грамадник. То мене ми трябва грамадник, ама. Така, значи тук ще е... Какво трябваше да направя? Да, врати. Добре, моята се получи добре. Куче, стали само малко се пазиш. Благодаря. Вижте входа на моята. Твоята ще е много малка, бе, Криси. Вижте къща. Да. Няма да е толкова малка. Аз не очаквах ти да направиш толкова. Някой има ли редстоун? Не ме питай. Криси, имаш ли редстоун? Виж в честа. Трябва ми 4 редстоун. Имам... Няма стигнат. За какво ти е редстоун, бе? Имам си... Не. Трябва ми 2 копър, а аз току-що изхабих целия копър, за да си направя тези блокове. Очевидно те няма са тук. Копър се намира лесно. Да. Това е по-лесно да живи от тая. Наистина копър тази се намира доста лесно. Но тук ще има кристали. Ето за какво са тези кристали. Добре, и така пак става. Тари. Чай, аз ще взема моята пешка, тя е по средата. Значи тук ще ме крафтинга. Мен ще ми трябват прозорци обаче, което ще е проблем. Ще го измисля по-натам. Добре, някой има ли 2?
Някой има ли свободни две врати, че аз нямам това дърво, което ми трябва, аз имам бялото. Ти Ама то пак става. направиш. То няма. Ама то става и си с бяло дърво. Аз с Е. бяло... Аз с бяло дърво си направих такива две врати. Ти за Еми, аз обедено ли ми нямам. говориш? Не бе, за бяло дърво. То е за обедено дърво. Като това, от което е направена къща, ли? Не, ето това. Еми, аз с това си направих врати. Аз имам само две врати с тъмно... Чакай. С тъмно дърво. Бу! Точно! Абе, я слага веднага тук печката. Това на Иванчо. Моята! Добре. Аз я взех. Твоята Ще има моята. няма проблеми. Няма проблеми, виждаме твоята. Къде е това? Няма да ми стигне отново да Хора? Да. А ти са и го направили? Здрасти. Здрасти. Ивайло. Какво? Обърни се. Здравей. Това ще ми е от по-ценните неща. Добре, в епизода си направихме доста такива неща. В следващия епизод трябва да си довършим къща, но мисля това да е за днешния епизод. Направихме си... Тоест, аз си направих телескоп. Тук направихме фермата на Ивайло, която е доста готина за тикви за пшеница. Правим си къщи и тримата. И да, мисля това да е края на 5-тия епизод от нашата Survival поредица. Ако видеото ви харесва, може да се абонирате за канала Скамбанката и да го лайкнете. Това ще е от нас и чао!